Преди с този свят да се сбогувам и пътя си нататък да поема, ще помълча миг-два, ще потъгувам за тялото, което ми отнемат. Добре живеех в него. Имах завет, но често беше тясна моята кожа. Едно замислях честно, друго правех, добър и лош, възможно невъзможен. Кого ли в своя делник не обидих? Кого зарадвах в скучния си празник? Къде не тръгнах, до къде отидох? Приятел бях, приятели зарязвах. В затворени врати троших юмруци. Дори смъртта ме дебнеше с тревога. Дано след мене синове и внуци кодират същността ми, ако могат. Дано. Дано да ме запомнят строго. Не външността, а душата ми да вземат. Преди с този свят да се сбогувам и пътя си нататък да поема.